Ей, Илона, как си? Много добре, заредих се с много положителна енергия тук, с децата рисувахме яйца, ето го моето, това е резултатът от цялото творчество, което приложих. Не знам колко съм добра, но мисля, че ми се получи добре. Според мен яйцето ти се е получило страхотно. Ние много се радваме да бъдеш с нас тук, тъй като ти се включиш във всяка една от нашите инициативи. Какво те кара да продължаваш да бъдеш наш посланник? Ами това, което всъщност ми носи срещата с семействата в нужда, когато отиваме им доставяме пакетите, и всяка година виждам много, много искрена емоция в очите на тези хора и ми се иска по някакъв начин да бъдем още по-полезни и да не се случва само два пъти годишно на раздаването на пакети с храна за хората, които имат наистина нужда да прекарат една хубава празнична вечер или обяд да получат. И това е един много деликатен момент, който ми се иска по някакъв начин да успеем да го измислим, да няма толкова страдащи хора всъщност. То не е възможно да имат някаква такава идеалистична мисия и ми се иска да имаме заедно, да се обединяваме и да помагаме повече. Аз много се радвам, че ти продължаваш да бъдеш наш посланник, тъй като мога да видя наистина ентузиазма и желанието, което извира вътре от теб. Много ти благодарим за това и един последен въпрос бих искал да ти задам. Какво е твоето послание за хората за този Велик ден? Преди всичко бих искала да им пожелая да бъдат здрави, защото здравето е най-важното нещо, което не се купува с пари. След това да бъдат малко по-отворени за света около тях и да се огледат и да видят другите от какво имат нужда и да се опитат да помогнат по някакъв начин, да не се затварят само в собствените проблеми, защото всички имаме проблеми, то е ясно. Въпросът е такъв да успееш да споделиш някаква емоция с другите, да споделиш това, което имаш с тези, които нямат и по този начин да направиш празника по-добър. И не само празник, всеки един ден трябва да е такъв, всеки трябва да дава, ако има повече, да дава на другите и по този начин бихме могли да живеем малко по-добре. Благодаря ти много. Благодаря и аз. Thank you.